Здрасти хора, добре дошли в днешното видео. Аз съм Женя, за тези, които не ме познават. Днес съм решила да ви покажа какво съм си поръчала от Shein. Направих поръчка там, защото Shein е изключително популярен в Америка. Това е един китайски сайт, който има и уебсайт, и приложения за Android, за iPhone. Така че реших и аз да опитам. Избрах 39 неща от категориите дамски дрехи, аксесуари и стоки за дома на обща стойност $119. Това, което направих, е да разделя поръчката си на 3 части, защото имаш кодове за отстъпка, които могат да се ползват, но характерното е, че в една поръчка може да използваш само един код. Аз така си сметнах нещата да имам най-голяма изгода от именно тези кодове, защото примерно имаш 15% код за отстъпка на дадена поръчка, но изписва ти каква е максималната стойност, която може да ти намали. Тоест, дори да продължиш да добавяш неща в количката си, повече от, примерно да кажем, $20-25 ти не може да ползваш с този код. Затова аз така ги пресметнах, разделих ги на 3 части. Много бързо ми дойдоха нещата в рамките на 4 дни. Не съм очаквала. Даваше ми estimate за пристигане на поръчката в началото на септември. Аз наистина до 4 дни със стандартна доставка си получих пакетите. Не съм ги отваряла. Ще го направя днес с вас. И просто искам да видя, интересно ми е дали качеството и това, което е снимано, както изглеждат нещата и по ревютата, изглеждат наистина така. Така че започвам да отварям. Имам 2 големи пакета. Много ми е интересно какво ще има в тях. Така, първото нещо, което извадих е чорапи. Аз вече забравих колко бройки са, но са доста. Взех ги за 2 и нещо. Аз между другото на всяко нещо ще оставям картинка и цена, за да видя, защото вече наистина съм забравила. Ето такива чорапки с най-различни цветове за маратонки. Наистина бяха много евтини, ако не се лъжа колко са 2, 4, 6, 8, 10 бройки са. 10 бройки наистина бяха $2 и нещо. Така, поръчала съм си няколко аксесуарчета, да ги видя какви са. Така, обици, черни. Това е като колиенце. Много бяха евтини, по $1 нещо такова, може и по-малко. Да, това наистина харесва ми, точно така изглеждаше и на снимката. Идеята ми е да ги нося с блуза, която е като поло. Окей, черно коленце. Всичко ще отворя. Само да видя. Направо ще го махна от картончето. То е пак така на 3 нива, малко по-дълго. Между другото, сайта наистина има постоянно намаление. Има и неща, които са на флаш сейл. Тя е за определен период, примерно да кажем 9-10 часа и изтича. И нещата са на около 90% намаление. Между другото, ето тези чорапки ги взех именно от раздела флаш сейл. Бяха много намалени, тъй като си поръчах така обички и колета. Си поръчах и една кутийка за бижута. Между другото, цвета сега, като го гледам в сайта, изглеждаше доста по-светъл. Доста по-светло кафяво. Аз се чудих между бежево и светло кафяво, но горе-долу да кажем, че е окей. Така изглежда отвътре и се затваря с ци, просто за да има къде да ги държа. Така,
Поръчала съм си няколко вида чорапогашници, защото съм си взела пола и рокля, за да мога да ги комбинирам с тях. Те са съвсем такива обикновени чорапогашници. А и един по-лъскав си поръчах, ама да видим къде ще е този чорапогашник. Още един. Няма да ги отварям, защото няма нищо интересно в този чорапогашник. Така. Ето от тези обици, които сега ще отворя, бях си харесала няколко цвята, но поръчах само два. Мисля, че бежеви и зелени. Винчето падна. Те имат и резервни винчета, значи и метални, и силиконови. Да не ги загубя. Ще ги отделям. Още едни обици. Между другото, има и сетове за обици и не се скъпи. Примерно около 10 чифта обици за около $10, нещо такова беше. Още едни такива. Между другото, съгласна съм за аксесуарите, наистина изглеждат така, както са на снимката. Още един чорапогашник. Така. Тук. Ето сега чорапогашника, който ви казах, че е с леко лъскав ефект. Той е като мрежа, ама нещо мисля, че не ми харесва. Камъните, не знам, може би като се сложи ще стои добре, аз ще го пробвам да видя дали е окей. И тук има едни кутии, те са доста смачкани. Да видя какво има в тях, аз предполагам какво е. Да, това са рафчета за баня. Значи, вижте само в какво състояние ги получавам. Изключително огънати са и са много леки. По ревютата на клиентите, които са оставили, останах с впечатление, че са много хубави, но определено не съм очаквала да изглеждат така. Те са две такива рафчета и се закрепят с такива видики. Може би е моя грешката. Аз останах с впечатление, че само се лепят. И в този кашон имам едни ето такива перца. Те са декорация за вкъщи. Поръчала съм и в бежево. Може би ще са в другия пакет, защото имам една и такава вазичка. Искам да ги съчетая сиво с бежево, да си направя декорация. Те бяха $1 нещо. Така че реших да ги поръчам. Значи до тук общо взето не ми харесаха рафчетата за баня, защото са огънати. Между другото, може да се направи безплатно връщане на продуктите и то е, имаш право на едно безплатно връщане от цялата поръчка, така че ако ти е голяма поръчката, по-добре е да прегледаш нещата и да й върнеш всичко това, което искаш наведнъж, защото ако решиш, че от следващата поръчка трябва още неща да връщаш, трябва да доплащаш $7,99 за товарителница, така че внимателно трябва да си прегледам какво, ако мисля нещо да връщам. Преди да продължа към втория пакет, само да ви кажа, че има и Shein Club. Ако се присъединиш към него, мисля, че около $20 в годината, ползваш 5% допълнителна отстъпка. Ако препоръчаш Shein на приятел и този твой приятел се възползва и си поръча нещо, той получава 10% отстъпка, а ти получаваш 15% отстъпка за пазаруване. Хубаво е всеки ден да си влизате в приложението, защото така трупате точки. Ако оставите ревю със снимка, трупате точки. Ако потвърдите, че сте си получили доставката, вие получавате един имейл, в който има линк и ако го натиснете, че получил съм си доставката, получавате още точки, така че наистина може да си вземете нещо с много символична цена. Така че продължавам с втория пакет. Тук може би ще са повечето от дрехите, така предполагам. Така. Още едно коленце. Да видим как изглежда. Ето го. В златисто.
едни чорапи, които искам да ги нося с боти с пола. Те са с лека дантелка горе. Ето вижте как изглеждат, черни. Мисля, че ще стои добре с рокля с пола. Така. Това е като рокля с презрамки от букле. Само после трябва да видя дали ми е окей като размер. Поръчах си S размер. Малко ми изглежда голяма. За мен мисля, че... Но ще видя как стои. Така. Ето, между другото, всичко идва в ето такива пликове на Shein. Индивидуално опаковани са дрехите. Аз ще оставя тук пакета да ми е по-удобно. Така. Блуза с полуяка, много е мека. Просто мисля, че това е попадение. Харесва ми. Много е мека, наистина. Готина е. Поръчал съм такава и в черно. Да видим тя къде е. Бежев потник. Много ми харесва, между другото, цвета и материята. Имаше много избор на цветове. Реших да пробвам с един, но определено от него ще си поръчам още няколко цветове, защото примерно с дънки, къси, дълги, мисля, че ще е много добра комбинация. Бяла тениска, още от тук, като я гледам, мисля, че много ми харесва. Искам да ви кажа, че материята е наистина страхотна. Памук. Нямаше, мисля, че и $6. Имаше и в черно такава тениска. Това е попадение. Общо взето, мисля, че съм доволна от дрехите. Пижама. Сатенена пижама. Ето това е долнището. Тя е Хиксес. Мисля, че ще е окей. С потник с дантелка. Ето такава е комбинацията. Така, слагам всичко обратно в пакетите, да не объркам някой нещо. Случайно реша да връщам, защото гледам, че са си с индивидуални баркодове. Ето това и черното поло. Идеята ми е да съчетая пола с поло и ето от тези коленца, смисъл да са ето така над яката. Мисля, че ще стои добре. Така. Сега виждам една тениска, която съм си я поръчала и в черно, и в бяло. Не можех да реша кой цвят повече ми харесва. Също памука е много добър. Ето така изглежда. Хиксес е, но е, често казвам, доста широка, но няма нищо. Аз така или иначе мисля да е загащвам в дънки с висока талия. Ето е бялата. Отваряме и нея. Така, тениските със сигурност, блузките ще ги оставя, дрехите за сега мисля, че са много качествени. Не съм очаквала. Аз се ръководих и по ревютата, които клиентите оставаха, защото между другото, ако оставиш ревю с снимка, получаваш точки, които можеш да използваш при следващото пазаруване. Така, това е една риза, която много ми хареса на снимките как стои. Аз лично на пръв поглед не съм впечатлена. Много е дълга, но ще видим. Ако мисля да я съчетавам с сиви дънки, загащена с навити ръкави и колие. И аз се чудих за ето тези обици, ги имаше точно в такова на портокало-оранжево, но поръчах бежевите. Може би ще ги съчетавам ето така по този начин. Ще я пробвам. Изглежда ми широка. Не съм много сигурна за тази риза дали ще ми е окей. Но ще видим.
Поръчах си една пола. Пак с черното поло. Ще я съчетавам. Гледам, мисля, че ще ми стане. И ще нося с такъв плътен черен чорапогашник. Друга пижама. Тя е памучна, само че обаче ми изглежда доста широка в кръст. Не мога да си спомня дали беше S или XS, не знам какво имаше. По-късо плотниче, но между другото изключително мека материя. S. Тя е S, може би е нямало XS въобще в номерацията. Ако от продукт, който примерно си харесате и няма в момента размер, най-добре е да го добавите в любими, защото има едно такова сърчице. Добавите го в любими и там може да си го следите дали ще се появи размер. Мисля, че появяват се така до няколко дни. Просто трябва да гледате. И тук още една риза съм си взела. Тя е малко фенси риза, но пак ми хареса как стои на моделката. Тигрова. Не е толкова дълга. XS е, но е доста широка. Ще видим, когато е загащена в дънки в панталон. Имам кожена пола. Не знам, може би ще е too much, но ще пробвам да видя коя ще е най-добрата комбинация. Ще видим как стои. И може би това са 39 неща. Като че ли очаквах още едни обици, за които в началото ви казах. Тези в друг цвят, но вече може и да съм се объркала, защото аз толкова неща слагах в количката, махах в количката, така че ще видим дали съм поръчала и друг цвят, ще си поразгледам поръчките. Общо взето това е за Shein. На 98% съм доволна от поръчката си, между другото. За 39 неща за $119, мисля, че си оферта, особено за дрехите бяха ефтини. Така че може би ще си поръчам и още нещо. Между другото, като ви казах от тези пера, вече не знам къде ги оставих сивите, че съм си поръчвала и бежеви, не ги видях. Не ги видях, но те имат постоянен сапорт, имат customer service, така че ако ти липсва нещо от поръчката, веднага може да се обадиш, може да пишеш по-скоро, може би имейл, защото обаждането ще е скъпо. Не знам тук в щатите дали имат customer service офис, към който да се обърнеш, но както и да е, мисля, че добре, попадението е добро с дрехите, така че вие може да го разгледате. Това, което видях и бих ви препоръчала да използвате винаги стандартна доставка, а не експресна доставка, защото при експресна доставка се начислява още допълнителна такса, то няма смисъл. За стандартна доставка абсолютно бързо, за 4 дни дойде до тук, не съм очаквала. Наистина мислих, че ще вземе нещо около седмица. Така че ако искате, вижте и вие, пробвайте Shein, поръчайте нещо, пишете ми в коментари дали сте доволни от вашата поръчка. И така, хора, не забравяйте да ми харесате видеото, да се абонирате за канала ми, така че да виждате първи видеята, които публикувам. И какво да ви пожелая, хубав ден, чао от Америка!